Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. Ще се радвам да ме подкрепите, като харесате това видео и ме последвате. Тук ще ви показвам моя опит до сега с плетенето на една кука. Напълно за начинаещи. Ще ви показвам всичко, така че ще съм много благодарна, ако ме подкрепите. Така, с първия урок днес ще започнем, като ви покажа как се прави синджир бримка и нисък пълнеж. Много е лесно, трябват ни плюшена прежда, кука номер 5, като за начинаещ препоръчвам, и преждата Ализе Велуто. За мен тя е най-подходяща за начинаещи, понеже лесно се разплита, ако нещо се обърка, не се нищи, по-трудно се къса, така че препоръчвам нея. Така, да започнем с синджир бримката. Първо ще трябва да си направим едно възелче, ето така. Така, затягаме и започваме сега първата синджир бримка. Намятате на куката и издърпвате през бримката. Така, гледате тук да не е много стегнато на самата кука, така да може да се движи. И така продължаваме, колкото синджир бримки са ни нужни. Много е лесно, няма нищо сложно. Ето така, намятате и промушвате през бримката. Намятате на куката и промушвате през бримката. Това е синджир бримката. Много лесно. Следващото е нисък пълнеж. Това е една от основните плетки. Ще ви покажа тук в синджир бримката как става. Когато имате набрани, промушвате тук между двете, в бримката промушвате, пак издърпвате. Имате на куката вече две бримки, взимате си от преждата, пак с наметка на куката, и минавате през двете бримки. И това е нисък пълнеж. Продължаваме пак по същия начин. Премушваме през синджир бримката. Взимаме си прежда и отново наметка и преминаваме през двете бримки. И така продължаваме през синджир бримката. Ето, хубаво. Намятаме прежда, издърпваме, имаме две бримки на куката, намятаме пак прежда и издърпваме. И така, колкото имате по схема, когато започнете да плетете по схема за играчки или каквото и да е друго. Ето пак. Така, по-близко. Премушваме през бримката, издърпваме прежда и отново през двете бримки. Това няма нищо сложно при ниския пълнеж. По-нататък в други уроци ще ви покажа полувисок пълнеж, висок пълнеж и най-вече как се прави Magic Ring, магическия кръг, с който масово се започват плетените играчки. Ще ви показвам по-нататък, така че последвайте ме, за да не изпускате видеа. Благодаря много, надявам се да съм била полезна. Ако имате въпроси, пишете в коментарите, дайте палец на това видео
и благодаря много.